Президента Румен Радев заяви, че зад атаките към правителството стоят определени лобисти, които печелят от газовата криза, и беше категоричен, че основен приоритет на кабинета е диверсификацията. Определени кръгове нагнетяват лъжи и напрежение срещу служебния кабинет още от първия му ден, още преди да е обявил някакви намерения и действия. Сами разбирате, че определени посредници и лобисти просто губят нервите си. Радев отново критикува свършеното от кабинета Петков. Там, където пиарът е бил повече от работата, винаги наследството е тежко. Така беше след кабинета Борисов, който разхвърля ни тръби по полето и те разжлясваха с години. Така е и след кабинета Петков. Президента беше категоричен, че иска в управлението няма. Ако говорим за политически назначения, обърнете се назад, особено в някои министерства, в управлението на тази четворна коалиция, тогава ще разберете какво означава политическа чистка. По повод критиките от страна на лидера на БСП Корнелия Нинова срещу действията на държавния глава, Румен Радев отговори, че разривът не е между него и социалистите, а между левите хора и ръководството на партията.